Здравейте, в този урок ще ви покажа как можете да влизате в интернет с различно IP всеки път и един вид да сте анонимни. Много от вас знаят как става, но го правя основно този клип за хората, които все още не знаят и се интересуват. Секунда. Софтуерът, който ще използвам, се казва Tor браузър. Той е безплатен, може да се изтегли от сайта на Tor, който сега ще ви покажа. И гледайте внимателно какво ще направя, после ще обяснявам подробно. Влизате в сайта на Tor. Всички тези линкове ще ги поставя долу в описанието на клипчето. Сайта се казва torproject.org. Когато влезете в него, ще видите това нещо. Цъкате или тук, аз уча се цъкам тук. Избирате си, съответно за Microsoft Windows. Аз съм с него, но ако има го и за други варианти. Натискате да го свалите. Той започва да се сваля на вашия компютър. Малко е бавно, не знам защо така. Когато влизате в тази програма в интернет, вие ще можете с всяко си влизане да сте с различно IP, което действително е сменено, а не като много програми, които лъжат, че са нили вашето IP. И във всяка една минута, в която желаете, или секунда, може да смените отново IP-то си и съответно да получите нова идентичност в интернет. Това е хубавото на програмата. Тя е напълно безплатна и абсолютно работеща на 100%. Изпълнявате, това нещо, програмата я активирате и първо трябва да изберете къде да се разархивират файловете, които са в програмата. Аз ще избера в случая десктопа ми, защото после лесно мога да я пренасоча. Така. Ето папката, в която се разархивира от X файла. Това е Tor браузър. Аз първо ще си го проместя в Program Files, за да ми е по-лесно да работя с него. Да, кът. Отивам в Program Files. След това поставям Space. Избирам Continue. Ето е папката вече тук. Правя шорткът на десктопа по този начин. И съм готов. Програмата ми вече я има. Ето я тук. Сега как се стартира? Искате винаги позволявате да се активира програмата. Винаги, всеки път, който влизате през браузъра, ще ви се показва ето този прозорец, който по никакъв начин не трябва да го спирате, защото когато го спрете, вие ще бъдете изхвърлени от самия браузър. Те са пряко свързани. Браузър е свързан с тази програма, а тази програма е свързана с сървъра в света, който е свободен в този момент. И съответно вие получавате от него прокси. Сега изчаквам да се зареди браузъра. Ето когато е свързано, просто малко се бави, докато се активира самия браузър. Доста се бави нещо, но ще се активира 100%. Може би и заради програмата, която в момента съм активирал, с която записвам екрана си, но готово. В момента вече съм в програмата. Когато влезете в браузъра, винаги трябва да ви се покаже този зелен надпис, който ви казва, че вашето IP вече е свързано с Tor, т.е. се променя. В момента вашето IP е това. И то наистина е това, вашето IP. Аз лично съм проверял много пъти. Дали не е просто някаква измама и заблуда, но наистина е така.
Сега ще влезем в Google. Това, което се случва в момента, аз съм показател, че Google засича промяна на IP-то по не чист начин. Но аз изпълнявам това, което иска, за да ми покажа моето IP. И ето виждате, това е Google. Той веднага показва, че моето IP е същото, което преди малко ми се показва в клипа. Сега ще получим малко повече информация. Не, тук няма. Няма значение. IP-то е променено. По този начин вие можете да сменявате IP-то, съответно да си правите множество регистрации в различни сайтове, да пишете коментари в някакви сайтове, в които не искате, примерно, да ви разберат кои сте и откъде сте. И приложението е широко. Много неща можете да правите, когато браузъра ви е с различно IP, не се притеснявате от това, че ще разберат къде сте и какво правите. Когато, примерно, решите да смените IP-то, това не ви харесва или нещо се случи, някаква ситуация, в която ви трябва ново IP, ето тук отгоре цъкате, кликвате поточно и избирате нова идентичност. Първото. Натискате го, в този момент браузъра се затваря, но сървърът ви, връзката ви към сървъра се запазва, тя си е същата. Отново се отваря браузъра, този път IP-то ви е различно, той е различно от миналия път. Сега пак ще го проверим в Google, да видим той какво ще каже. В момента най-вероятно това IP е френско, защото виждате сами как ме вкара в Google Франция и не е същия Google, който беше преди това. Което е ясен показател, че нещата са работещи. Сега ще погледнем тук какво ще каже за IP-то. Същото е, ето го. И наистина е от Франция. Френско IP ви даде в момента. Това е било свободно, това ви дава. Но няма прокси. Ето това е по-също, което примерно Google го засича, съответно ви кара да пишете кодове, да не минете ботове. Но не е въпросът, това не е важно. И така, колкото пъти желаете, може да смените IP-то и много други неща да направите. Това е. Ако имате някакви въпроси относно тази програма, ми пишете на коментар или на съобщение някъде там в VBOX и YouTube. Аз ще ви отговоря с удоволствие. Надявам се да съм ви бил полезен и до скоро.